Първокурсниците дойдоха придружени от своите родители. Голяма част от новите студенти още не са избрали какво да учат, но американския модел позволява това да стане чак след втори курс. Получаваш две дипломи, една американска, една европейска и много искам образование, което е на американско ниво. Това, което дава този тип образование, е по-късната ориентация за деца, които все още не са се ориентирали, а тук имат тази възможност да разберат къде са им най-силните места и да се насочат в тази професия. Сред новите студенти има южнокореец, казахстанка с математически способности, български изобретател и шампион по бокс. Изобретението се казва Brain Relaxer, представлява едно устройство, което спомага за най-ползотворната релаксация, като използва бинаурални ритми. Всичко това се случва в България и не е нужно да се излиза извън България, за да се получи това американско образование, типично за щатите. Първокурсниците ще живеят в общежитие и ще могат да спортуват в залата на университета. Всички бяха посрещнати от новите си преподаватели не в кабинет, а на поляната пред университета. Смятам, че нашето образование е най-доброто на Балканите. Като изключа наученото по икономика и бизнес, се усъвършенстваш в много други сфери, които ти помагат за реалния живот. Почти всички новоприети българи са получили стипендии за 4-те години на обучение, а 30 от тях ще се обучават безплатно заради високите си резултати на изпита.